виждате разликите. Има някаква микротонова разлика. И сега си. Това е кавал на майстора на кавалите от цяло Камен на Бургаско, Байслави. Вижте тук каква разликата с сито е огромна. Значи трябва да знаете, че не всички кавали са верни. С времето може да се е разсъхнал. Данчо Родулов каза, че тук пищи. Трябва да се поправи тази част, но аз да ви кажа, че съм против да пипам кавал, който го е направил майстора. Може да е за ремонт, но не мисля да го пипам. Мисля, че трябва да се уважаваме майсторите. Сега кавал, ако е изсъхнал с времето и променил тона, може би така да е искал майстор. Да ви кажа, че изобщо не ме е бе нали е верен кавала. Аз искам да изкарам някаква мелодия и да изкарвам. И колкото по-фалшиво, по-дядовско. Така. Дядовците не са свирили с най-точните инструменти. Айде да не ставаме много академични.
Eu fiz muitos episódios.